Добре. Да, ще ги подкара като такова, като такова. Той нисък, той няма нужда да се навежда даже. Той направи същия. Такова само, че той не го добър. Копаме.
Те взеха, че му стигнаха. То забрави да презареди. Ай, падна му. Пак му падна един пълнител. Пак ли му падна? Падна бе, не ви забравя бе. Падна му пълнител. Оф, падна му. Тъп гръмне един път и ми изпадна. Камера. Are you ready? Stay by. Просто стопи на малки начало на скорост. Той ги удря и долу. Няма стина, подпрямам се. Не, бопър си... Свърши. Е, майка. Той се стреля.